Здравейте и добре дошли в канала ми! Днешното видео ще бъде на модна тематика. Не съм правила такова отдавна, а и е време, защото идва есента, идва нов сезон. Знаете колко много обичам есента, въпреки че тази година някакси ми беше трудно да се настроя на есенна вълна и не съм готова все още. Не пускам лятото, но пък започнаха да ми се носят есенни дрехи и точно за това реших да дам малко вдъхновение и на вас, да ви дам идеи за тоалети, които са подходящи за работа, за училище, за ежедневието, като няма да поставям всеки тоалет в дадена категория, това ще направите сами вие за себе си, според стила си, според ежедневието, според настроението си и се надявам да успея да ви дам малко вдъхновение и да ви настроя за есента. Пожелавам ви приятно гледане! Всъщност това, с което съм облечена, е първия тоалет. С него ще започнем. Той е точно в тенденциите тази есен и като цветове, и като кройка, и като материя, въобще всичко. Кожата тази есен е супер актуална. Не просто кожен клин, не просто кожено яке, а всичко кожно, което можете да се сетите, е супер актуално. Така че аз реших да се включа с малко по-различна пола. Харесва ми това, че има коланче, тук има джобове, отдолу е плисирана, така че има много елементи, които я правят много по-различна. Цветът също е необичайен, този цвят, който е кафяв, но като че ли леко лилавее, е много актуален тази есен. Точно за това избрах и тази блуза, която отново, и двете неща са от Zara, между другото. Тази блуза отново е в много специфичен цвят и друго нещо, което е супер актуално тази есен, са блузите с един ръкав. Аз вече събрах 3 такива. Тази е първата от тях. По-късно ще видите и следващата. И третата е неонова, която няма да видите, тъй като е малко по-лятна. И ще я оставя чак за до година. Но това е първият тоалет. Видяхте го и в Инстаграм. Много ви хареса. И аз се чувствам повече от перфектно с него, защото освен, че е много удобен, може да се съчетае както с кецове или маратонки, така и с боти, с някакви сандали на ток. Въобще има много варианти и точно това ми харесва в него. Знаете, че аз обичам такива тоалети и въобще дрехи, които могат да се трансформират. Така че този тоалет е перфектния за мен тази есен. С втория тоалет навлизаме с пълна сила в есента. Той е за малко по-хладно време. Виждате, че съм облякла това сако или пълто, нещо средно между сако и пълто, защото е доста тъничко, но пък е дълго. И е за тези дни, в които просто времето навън е перфектно, не вали, леко хладно е, така че можете да си наметнете нещо отгоре. Разхождате се някъде навън или до работа, през това време пиете кафе. Това е моята представа за есента. Знам, че е нереалистична, но така ми харесва да си я представям. Пълтото е от H&M и е с супер актуален принт. Този в момента ще го срещнете на много места и цветовете също така са супер актуални. Чантата също е от там и е много сладка и абсолютно най-есената ми чанта, която притежавам със сигурност. Има само едно джобче вътре, за съжаление, но пък е доста широка и събира доста неща, макар и да няма разпределения. Прозрачните ризи са огромен тренд тази есен. Виждам ги навсякъде, всички носят прозрачни ризи. Малко трудни са за съчетаване и може би не са за всеки. Но ако се притеснявате, винаги можете да сложите нещо отдолу, което да ви кара да се чувствате малко по-комфортно и по-сигурни. Умишлено ги съчетах с дънки, за да направя визията малко по-ежедневна, не толкова офис, ако облечем панталон, ще бъде доста по-официално. Може да се съчетая също така с пола и бутуши, ще бъде много шик и много готино. Аз лично за себе си избрах това, бих го носила както с маратонки, така и с боти и смятам, че е перфектния есенен тоалет. Време е и за нещо малко по-спортно. Този свитчер е част от мърча ми, от есенната колекция и го съчетах с поличка, защото смятам, че е много сладко и все пак днес е хаштаг розова сряда. Но винаги можете да го съчетаете с дънки и маратонки. Това е най-лесния и най-сигурен вариант. Така хем ще се чувствате удобно, всичко ще бъде перфектно, ако го съчетаете така. Аз просто реших да покажа нещо малко по-различно и малко по-сладко. Поличката е от Shein, а свитчера, както казах, е част от моя мърч. Много е удобен, много е сладък, отдолу е мекичък, има джобче и тук пише в сряда носим розово, култов цитат от един мой много любим филм. Няма да се повтарям повече. Би могла да му се добави и шапка и става още по-сладък, но ако не сте любители, можете да го носите и просто така. Той си има и качулка, така че ето го и третия тоалет. Смятам, че е много женствен и много удобен, между другото.
Той съчетава в себе си няколко тенденции отново. Тази есен тъмните флорални мотиви са страхотен хит. Забелязвам ги навсякъде в поли, рокли и всякакви неща. Аз лично реших да заложа на тази блуза, защото, както казах, тя съчетава в себе си две от тази годишните есенни тенденции. Едната са тъмните флорални мотиви, а другата са ръкавите. Както виждате, това също е блуза с един ръкав. Много се радвам, че това е актуална тенденция, защото ми харесва страшно много и виждам навсякъде, така че имам избор и мога да нося повече такива неща. Супер удобно е, прохладно е и наистина изглежда много шик и много интересно. Дънките са разкроени надолу, такива дънки сега също са много актуални. Аз съм ги купувала миналата година от Zara, но виждам, че и тази година има навсякъде, продължават да се носят. Аз лично ги нося с високи обувки, защото много ми харесва как се съчетават и много ми харесва как изглежда отдолу крачула с високи обувки с дебел ток, стои невероятно. И чантата, която ви показах вече от H&M, също се съчетава по чудесен начин с тях, пасва чудесно на цветовете. И тази блузка всъщност е от Страдивариус, взех последната от манекена и това всъщност е един от най-любимите ми есенни тоалети тази година. Супер много се радвам, че роклите, суичери продължават да бъдат актуални, защото са много-много удобни. Аз се включих малко късно в тази тенденция. По-миналата зима всъщност бяха модерни и пуловерите рокли, но аз не успях да се харесам с никоя. Но сега се радвам, че успях да открия този суичер, който е от колекцията на Ариана Гранде и H&M. Аз лично, тъй като на мен ми стои доста дълга, почти до коляното, я нося само така, без нищо отдолу, но бихте могли да я носите с къси панталонки или с дълги дънки. Може да се съчетая с маратонки, с бутуши до коляното. Въобще има много варианти и е мега, мега, мега удобно. Отново е мекичко отвътре, както съм ви казвала и преди. Не си взимам нищо такова суичер, блуза, която няма мекичко отвътре, просто защото то променя играта. Това е просто за дните, в които не ви се занимава с нищо. Искате да облечете нещо и просто да излезете от къщи. Мисля, че това е перфектния вариант и аз лично се чувствам много удобно с нещо такова. Продължаваме и с другия суичер, който е част от моя мърч. Супер много си го харесвам, защото е много удобен. Той е малко по-оверсайз от другия. Виждате, че е по-дълъг, с по-дълги ръкави. И аз лично обожавам такава дължина на ръкавите. Просто ме кара да се чувствам супер комфортно, супер уютно. И където и да съм, се чувствам като у дома си. Това е един тоалет, който обожавам да нося и се чувствам много себе си в него, наистина. Дънките са с много специфична дължина. Няма да се харесат на всеки. На мен лично са ми много удобни и ми харесва, че хем са къси, хем не са прекалено къси, но вие можете да ги съчетаете, разбира се, с всякаква дължина, дълги, по-къси и така нататък. На мен лично така ми харесва страшно много и сега за тези дни, в които е топло, но не чак толкова, особено сутрин, е перфектно. Също така бихте могли отдолу да сложите някакъв подник или тениска, така че когато излезете сутринта и е студено, ще бъдете облечени доста добре. Но пък на обяд, след обяд, когато е по-топло, просто можете да махнете суичера и да останете по тениска. Това според мен е перфектният вариант за времето, когато просто не се знае топло ли е, студено ли е, какво е. Мисля, че сега сме горе-долу в такъв период. Естествено, може без шапката. На мен просто ми е много удобна. И за дните, в които не харесвам косата си, ми е перфектно да нося такъв тип шапка. Разбира се, този тоалет го нося с маратонки и ми е супер удобен. Отново си имам това джобче, в което мога да нося всичко. И дизайна ми е адски, адски любим, защото на него пише Sweater Weather и има много есенни листа. Просто само като го погледна, очаквам есента с огромно нетърпение. Много държах да включа и един тоалет, който е подходящ за вечерно излизане. Аз лично се чувствам перфектно в него. Тези панталонки са от Zara и са от миналата година. Тази година видях, че имат подобни, така че явно леопардовото продължава да бъде актуално. Топа е от Loreti и е изчистен черен топ, който стои много секси според мен. Този тоалет може да се съчетае както с боти с равна подметка, така и с обувки на ток. Могат да бъдат сандали, могат да бъдат боти според времето, разбира се, могат да бъдат дори бутуши до коляното, мисля, че пак ще бъде готино. Ако пък е по-хладно, мятате едно кожено яке отгоре, черно. Мисля, че всеки има такова в гардероба си и се получава перфектен тоалет. Мисля, че ще стои много готино и с блуза, която е с един ръкав, като първата, която ви показах, видях, че имат и черна. Обмислях да си взема, но реших, че се станат прекалено, така че не си взех, но тя би паснала перфектно с тези панталонки и мисля, че спокойно може да се носи и през деня. Този тоалет е толкова крещящ, че дори не мога да се погледна в камерата, но
да си призная, го избрах за снимки, защото мисля, че ще стои много цветно и готино на снимка. Костюма е от Shein и е супер актуален в момента. Много се носят такива костюми. Още от миналата есен просто са топ тенденция и затова реших и аз да скокна. Ако вие сте по-смели, мисля, че ще бъде много готино за тези от вас, които обичат да носят такива неща, които имат малко по-екстравагантен стил. Това сако всъщност, ако се съчетая с дънки и така изчистен плотник, както съм го съчетала и аз отдолу, мисля, че няма да е толкова крещящо, просто така двете комбинирани идва малко в повече в първия момент, но когато свикнете, има нещо, което в него ми харесва и затова реших всъщност да го включа в това видео. Представям си го с някакви токчета. Този тоалет намирам за много сладък и според мен е подходящ за ежедневието, за някаква разходка. Разбира се, всичко това зависи от вас, дали харесвате такива неща, дали носите и къде бихте го носили. Дънковата количка е от Shein, както и сакото. Това сако в Instagram можете да го видите съчетано и с розовата пола от първия тоалет. Това всъщност е поста, който е с giveaway с парфюма на Ariana Grande, така че ако не сте се включили, можете да го направите долу. Ще оставя линк, но цветовете на този тоалет са много сладки, много момичешки, кройката на полата е много сладка. Това, разбира се, е за малко по-топъл есенен ден, като ми хрумна нещо, момент само да го пробвам. Да, както си мислех, стои много сладко, това всъщност отдолу е бански, тъй като навън все още е 30 градуса, макар и да е септември, не се оплаквам, радвам се за което, но все още можете да отидете на море, все още можете да отидете на басейн, така че мисля, че това е един много сладък тоалет, с който можете да отидете на басейн, просто махате поличката и сте готови за плаж. И за финал оставих най-любимия си тоалет, обожавам го, чувствам се перфектно с него, защото е повече от удобен, изглежда много шик, изглежда много готино, така че не случайно избрах него. Всъщност вече сте го виждали в Instagram, тъй като по-рано, миналия месец бях в Дания, където вече си беше доста есенно, така че го обличах. В момента кадифето и джинсовия материал са супер актуални и много се радвам, защото изглежда много ретро, но и много готино. Аз го съчетах с тази шапка, защото в момента те също са страхотна тенденция и много ги харесвам. Според мен са много кокетни и сладки, някои хора не ги харесват. Чантичката също е супер тренд в момента. Ето, по този начин е много актуално да се носят чантите. Дънковата поличка ми е толкова стара, тя е от... Дори не си спомня, може би от Бершка или Страдивариус, ще изпиша тук, защото не съм убедена. И плотника е вечното присъствие от Зара. Така го наричам, защото той е плотник, който може да бъде основата на всеки един ваш тоалет, и летен, и есенен. Върху него можете да изградите всякакви интересни комбинации, защото просто е изчистен, цвета му е такъв, че се комбинира с абсолютно всичко. Аз лично този тоалет го нося с маратонки и е супер удобно и супер готино. Надявам се, че и на вас ви харесва. Аз лично съм влюбена в него и нямам търпение да се захлади и тук в България, за да мога да го нося. Но за повече есенно модно вдъхновение можете да ме последвате в Instagram. Там качвам много често снимки с различни тоалети, които се надявам, че ви дават вдъхновение и ви помагат в избора на вашите тоалети за предстоящия сезон. Ще оставя линк долу в описанието. Надявам се, че това видео ви е харесало и ви е било полезно. Напишете ми отдолу в коментар кой е любимия ви тоалет от всичките. На мен лично са първия и последния, както и този с блузата с тъмните флорални мотиви. Можете да харесате това видео и да се абонирате за канала ми. Натиснете и камбанката, за да получавате известия всеки път, когато кача ново видео. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!